Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Nastabesya Bhadresu Nityam Bhagavata Sevya Bhagavati Uttamasloke Bhaktir Bhavati Naistiki. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 5, Chapter 10. Maharaj Rahugana meets Jat Bharat, text 19. Четем Бхагаватам, 3 песен, 10 глава, Джат Бхарата, среща с Махарадж Рахугана, текст 19. 19. Aham Sayogeshvaramatma Tattva Aham Shayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paranam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai Pastum Pavita Kimaharanam Tat Drashtum Pravita Kimaharanam Tat Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Aham Sayogeshvaramatma Tattva Aham Shayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paramam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai Pastum Pavita Kimaharanam Tat Prashum Pravitra Kim Iharanam Tat Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Aham Sayogeshvaramatma Tattva Aham Shayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paranam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai. Pastum Pavita Kim Araram Tat Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Aham Chayogeshvaramatma Tattva Aham Sayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paramam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai Drashtum Pravrita Kim Iharanam Tat Pastum Pavita Kimaharanam Tat Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Shadarim Jnana Kalavatirnam Aham Sayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paramam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai Prashtum Pravita Kim Iharanam Tat Pastum Bhavita Kimaharanam Tat Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Sakshatarim Jnana Kalavatirnam Aham Chayogeshvaram Atma Tattva Aham Sayogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paramam Guruvai Vidam Muninam Paramam Guruvai
vai. Pastum pravritam Pastum pavita kimaharanam tat. Sakshatarim jnana kalavatirna. Mataji? Aham sayogeshvaram atma tattva Vedam muninam paranam gurvai Pastum pavita kimaharanam tat Sakshadarim jnana kalavatirna. So word for word translation. Превод, дума по дума. Aham, Ахам, I, аз, cha, ча, and и, Yoga Ishvaram, йога Ишвара, the master of all mystic power. господар на всички мистични сили. Atma Tattvam Vidam. Атма татва вида, Of the learned scholars who are aware of the spiritual science. на издигнатите учени, които са в съзнание за духовната наука. Muninam, Муринам, of such saintly persons, от такива святи личности. Paramam, Парама, the best, най-добрия. Gurum, Горо, the preceptor, който възприема. Vai, Вай, indeed, всъщност, Pastum, пращо, to inquire, да запитвам. Pravrittaha, Праврита, engaged, ангажиран. Kim, Им, what, какво, Iha, иха, in this world, в този свят. Aranam, Арана, the most secure shelter, най-добрият подслон. Tat, Да, that which, това, което Sakshat Arim, Сакшат Ари, directly the supreme personality of Godhead. директно върховната божествена личност. Jnana Kali Avatirnam, Дяна Каватирнам, who has descended as the incarnation of complete knowledge in his plenary portion known as Kapila Dev. който се е появил като инкарнация на пълното знание в пълната част, известна като Капила Дева. Translation and purport by Abhayacharana Vinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. I consider your good self the most exalted master of mystic power. You know the spiritual science perfectly well. You are the most exalted of all learned sages, and you have descended for the benefit of all human society. You have come to give spiritual knowledge, and you are a direct representative of Kapila Dev, the incarnation of Godhead and the plenary portion of knowledge. I am therefore asking you, O spiritual master, what is the most secure shelter in this world? Превод. Аз считам тебе за най-издигнатия господар на всички мистични сили. Ти знаеш духовната наука перфектно. Ти си най-издигнатият от всички учени мъдреци. И ти си се появил за благото на цялото човешко общество. Ти си дошъл да ни дадеш духовно знание.
и ти си директен представител на Капила Дева, инкарнацията на Бога и пълната част, която притежава цялото знание. Затова аз те моля, о духовни учителю, кажи ми какъв е най-подходящият подслон в този свят. Srila Prabhupada in the purport, he quotes 647, stating who is the highest yogi. В пояснението Шрила Прабхупада цитира 6 глава на Бхагавад-гита, 47 стих, където се описва кой е най-добрият от всички йоги. And at the same time, by quoting this verse, is replying to the question of King Arugana, who is the most secure shelter in this world. И по този начин, цитирайки този стих, казвайки кой е най-издигнатия йоги, отговаря на въпроса на царя Хугана, кой е най-добрият подслон в този свят. So we'll go sentence by sentence. Сега ще As Krishna confirms in Bhagavad Gita, Yognam Apasarvsam Madhyananta Atmana Shadavam Bhatsteya Mam Samyukta Tamamata, of all yogis who abides in me with great faith, worshipping me in transcendental loving service, is most intimately united with me in yoga and is the highest of all. Както Кришна потвърждава в Бхагавад-гита, от всички йоги, този, който винаги пребивава с пълна вяра в мен, който ми обожава с трансцендентално любовно служение, той е най-интимно свързан с мен в йога и той е най-издигнатият от всички. Jad Bharat was a perfect yogi. Джад Бхарат е бил съвършен йоги. He was formerly the Emperor Bharat Maharaj, and he was now the most exalted personality among learned sages and the master of all mystic powers. Той преди време е бил император Бхарат и най-издигната личност измежду учените мъдреци и господар на всички мистични сили. Although Jad Bharat was an ordinary living entity, he had inherited all the knowledge given by the Supreme Personality of Godhead Kapila Dev. Въпреки че Джад Бхарат бил обикновено живо същество, той имал той притежавал цялото знание, дадено от върховната божествена личност Капила Дева. He could therefore be taken directly as the Supreme Personality of Godhead. Затова той директно може да бъде приет като върховната божествена личност. As confirmed by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur in his stanzas to the spiritual master, Saksa Dait Venasamastra Sastrai. Както се потвърждава от Шрила Вишванат Чакраварти Такур в неговите сентенции към духовния учител. An exalted personality like Jad Bharat is as good as the Supreme Personality of Godhead because he fully represents the Lord by giving knowledge to others. Издигната личност като Джад Бхарат е добра колкото върховната божествена личност, защото тя изцяло представя Бога, като дава знание на другите. Jad Bharat is herein accepted as the direct representative of the Supreme Personality of Godhead because he was imparting knowledge on behalf of the Supreme Lord. Джад Бхарат, той се приема като директен представител на върховната божествена личност, защото той дава знание от името на Върховния Бог. Therefore, Maharaj Raghuna concluded that it was appropriate to ask him about Atma Tattva, the spiritual science. Затова Махарадж Рагуна заключил, че е подходящо да го попита за Атма Татва, духовната наука. Tat vijnanachtam sagarum eva vigachat. The Vedic injunction is also confirmed herein.
Така, това е твърдено също от ведическите писания. If anyone is at all interested in knowing the spiritual science Brahmajihnas, he must approach a guru like Ajahn Bharat. Ако някой въобще изобщо се интересува от знанието за духовната наука, Брахма Джигяса, той трябва да се обърне към гуру, който да е като Джада Бхарата. I read the verse once again. Hamsa Yogeshvaramatma Tattva Vidam Muninam Paranam Kurum Vai Pastum Pravita Kimaharanam Tat Saksa Darim Jnana Kalavatirnam. I consider your good self to be the most exalted master of mystic power. You know the spiritual science perfectly well. You are the most exalted of all learned sages, and you have descended for the benefit of all human society. You have come to give spiritual knowledge, and you are the direct representative of Kapila Dev, the incarnation of Godhead, and the plenary portion of knowledge. I am therefore asking you, O spiritual master, what is the most secure shelter in this world? Аз ти приемам за най-великия господар на всички мистични сили. Ти знаеш духовната наука перфектно. Ти си най-издигнатият от всички учени мъдреци. И ти си се проявил за благото на цялото човешко общество. Ти си дошъл да дадеш духовното знание и ти си директен представител на Капила Дева, инкарнацията на Бога и пълната част, която притежава цялото знание. Аз за това ти моля, о духовни учителю, кажи ми кой е най-подходящият, най-добрият послон в този свят. Om Jnanati Brahmasya Tanansala Slakya Sakshan Meditam Yena Tasmai Shigurve Namah Chichitayamanobhistam Stapatam Yena Bhutale Svam Rupakadamyam Dadati Svapanantikam Vandeham Shio Shiyuda Padakamanam Shiom Vaishnavam Sa Shirupam Sarjatam Sakanaragnatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sarvatam Paritam Saitam Sri Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sakanalita Shivishakam Vitam Sa He Krishna Karuna Sinudina Bandhati Advati Gopesha Gopka Kantarada Kanta Namaste Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavanasri Vishavana Sutta Devi Pranamama Hari Priya Pankha Kalaptrabhisha, Kripasin Vavisha, Patinam Pavanabhyo, Vaishnabhyo Namo Namo. Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Sri Advaita Gadadhar Shivasati Gaura Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Pastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Tinamini Namaste Saraswata Devi Gauravani Pacharini Nirvishesha Sunyavadi Paskachai Dasatane Srila Prabhupada Ki. So King Arugana is taking shelter of Jat Bharat Maharaj. И така тук виждаме, че Of Jat Bharat. Цар Хугана приема подслон при Джад Бхарат. Is asking humbly, how can I advance in spiritual life? И смирено го пита, как мога да напредна в духовната наука. So, in the purpose Srila Prabhupada writes, yes, Tat Vijhanachtam Sagarum Evabi Gachat. This is the Vedic injunction. One must accept the spiritual master. One must approach. There's no choice. И в пояснението Шрила Прабхупада потвърждава, той цитира стих от Бхагаватам, където се казва, че човек трябва да приеме духовен учител, ако иска изобщо да разбере духовната наука. Tasma Gurum Pavachati. One must surrender to a living Guru.
Човек трябва да се отдаде на жив гуру. Why is there a necessity to accept a living spiritual master? Защо е необходимо да се избере, да се приеме жив духовен учител? Is it not just possible that I studied Prabhupada's books? Това не е ли възможно, просто като изучавам книгите на Шрила Прабхупада? All instructions are in the books. Всички инструкции са в книгите. So why do I need a living spiritual master? Защо аз имам нужда от жив духовен учител? That Srila Prabhupada in his books, he gives us the main principles to advance in spiritual life. Шрила Прабхупада в неговите книги ни дава основните принципи за напредък в духовния живот. But each of us is differently conditioned in this world. Но всеки един от нас е обусловен по специфичен начин в този свят. And we need specific instructions in our life how to advance. И ние имаме специфични инструкции в нашия живот как да напредваме. Srila Prabhupada would say to one devotee, you do this, and to another devotee he said, do just the opposite. Шрила Прабхупада казваше на един преданен, ти направи това, а пък на друг преданен му казваше точно обратното. And one must learn from a living spiritual master, because the living spiritual master has become self-realized, advanced in spiritual life. И човек трябва да се учи от жив духовен учител, защото духовният учител той е постигнал реализация и е напреднал в духовния живот. He has surpassed all the obstacles and has become advanced. Той е преминал всички трудности с целта, за да може да напредне. So he can explain things according to his own realization. И той може да обясни нещата в зависимост от него, своите реализации. And that's most powerful. И това е най-силното. Sutta Goswami, at the end of the third chapter of the first canto, in the last verse, one of the last verses, В трета песен на Шримад Бхагаватам, Сута Госвами в един от последните стихове, he said, I will explain you exactly the same as I heard from my spiritual master. Той казва, аз ще ви обясни точно това, което чух от моя духовен учител. Exactly the same. Същото, точно същото. With and I will explain you exactly the same as I heard from my spiritual master with rapt attention. With great attention. Ще обясня точно това, което чух от моя духовен учител с голямо внимание. Аз слушах с голямо внимание. And I will explain this to you according to my own realization. И ще ти го обясня в зависимост от моите реализации. So there are two elements here. He repeats the words of his spiritual master. Два елемента имаме. Той повтаря думите, които е получил от духовния си учител. And he will explain according to his realizations. И също той ще го обясни в зависимост от реализациите, които има. Is repeating the words of the spiritual master or the words of Krishna? Does the same. Да повтаряш и да повториш думите на духовния учител и думите на Кришна. Те са едни и същи. Therefore, the spiritual master is Saksa Darit, is representative of Krishna. Затова духовният учител се приема като представител на Кришна. Srila Prabhupada repeated three times during a lecture. Шрила Прабхупада повтаря това 3 пъти в една лекция. He said, Krishna says in Bhagavad Gita, surrender unto me. Той
казва, че Кришна казва Бхагавад Гита, отдай се на мен. The spiritual master repeats the words of Krishna and says, and then the spiritual master says, surrender unto Krishna. И духовният учител повтаря думите на Кришна и казва, отдай се на Кришна. So he repeats the words of Krishna. Той повтаря думите на Кришна. So this Sakshadarit, it's directly the words of the Supreme Personality of Godhead. И това Сакшадхарит означава, че това са директно думите на Върховната Божествена Личност. So that's a characteristic of the spiritual master. He repeats the words of the Supreme Personality of Godhead. Това е характеристиката на Върховния Учител, че той повтаря думите, които идват от Върховната Божествена Личност. And one does that according to one's realization. И също той трябва да ги представя зависимост от реализацията, която има. If one speaks above one's realization, Ако някой говори неща, които са отвъд реализацията, която той има, it will be only theoretical, it will not affect the audience. ще бъде само теоретично и няма да има ефект върху публиката. One must be very qualified to speak about the higher topics of spiritual life, like the rasadans of the gopis. Човек трябва да е много издигнат, напреднал в духовната наука, за да може да говори за теми, свързани като примерно танца раса с гопите. Once a couple visited Prabhupada in Vrindavan, Веднъж на двойка посети Шрила Прабхупада в Вриндавана and they asked Prabhupada, please tell us about the gopis and the rasadans. и те го помолили, моля ти, кажи ми за гопите и за танца раса. Srila Prabhupada said, no, I cannot do that. И Шрила Прабхупада им казал, че аз това не мога да го направя. And they asked the second time. Prabhupada said, no, I cannot do that. Те пак го питали и Шрила Прабхупада пак отговорил, не, аз това не мога да го направя. And they insisted, they asked him a third time. Те настоявали много и трети път го попитали. Prabhupada said, maybe you are qualified to hear it, but I'm not qualified to speak about it. Може и вие да сте подходящи слушатели, но аз не съм достатъчно квалифициран да говоря на тази тема. Of course, it was surely the opposite. Разбира се, ние сме сигурни, че е било точно обратното. They were not qualified to hear it. Те не са били квалифицирани да слушат. And but the spiritual master speaks about out of his own realization. Но духовният учител той говори според реализациите, които има. So he has become self-realized, means he has become liberated from the influence of material nature. Той е станал себереализирал се, което означава, че той е освободен от влиянието на материалната природа. Therefore, he can explain it how to do it, because he has done it, he has experience. И затова той е способен да обясни какво е направил или как човек да го направи, защото той може да говори от опит. That when I was traveling for many years with Prahlad Maharaj, a few months every year with Prahlad Maharaj, then I could see how he lived, and I started to live how he lived, how he was living his life. Когато пътувахме с Прабхупада Махарадж преди години, аз имах възможност да наблюдавам как той живее и също и аз по този начин започнах и аз да живея по този начин. It were very practical lessons how to live as a devotee. Това бяха много практични уроци как живее един предан ударен. But yes, there is a necessity in this of a spiritual master. Това е необходимост човек да приема това, което идва от духовния учител. There was a devotee who went to the Himalayas. Имало предан ударен, който дошъл в Хималаите. And somewhere around he got the books of Prabhupada. Взел книги на Шрила Прабхупада. And he started to practice, but he had no association with devotees.
и започва своята практика без да има общуването на предание. And it's mentioned in Prabhupada's books, you have to offer your food to Krishna. И в книгите се споменава, че трябва да предлагаш храната си на Кришна. He was offering his food to Krishna. Той предлагал храната си на Кришна. And then was thinking, what do I do with this prasad? И си мислил сега, какво да правя с това прасада? And he threw it away. И той го изхвърлял. He has no training how to offer food and what's the meaning of prasad. You have to learn from the devotees. Той няма никакво обучение какво означава да предлагаш храна и какво означава прасад. Like learning to play a musical instrument, you cannot do just from books. В същия начин да се научиш да свириш на музикални инструменти, това не можеш да го направиш просто като четеш книги. And learning how to drive a bus. So learning how to drive a bus you cannot do by studying a book. И да се научиш да караш автобус, това също не може да стане просто като четеш книги. Yeah, you have learned from the books, and then you say, I'm going to drive. Who comes with me on the bus? Да кажем, че отиваш пред другите и им казваш, прочетах няколко книги и сега отивам да карам автобуса. Кой ще дойде с мен? You cannot become a surgeon by study all the books of surgery. Не можеш да станеш хирург, просто като си прочел или си изучавал книги, свързани с операции. You studied all the books and now I'm going to do my first operation. Четах всичките книги, изучих всички книги и сега отивам да правя първата си операция. Who is going to be my patient? Кой ще е първият ми пациент? No, you have to learn it in practice. Не, човек трябва да го научи на практика. Therefore you need a living spiritual master. Това човек има нужда от жив духовен учител. In the verse of Srimad Bhagavatam 1-18, Nastraya Zavatra Sunitya Marvasta Sevya Ud Bhagavatutamastri Bhakti Bhavati Nastri. There in the purport, Srila Prabhupada speaks about two kinds of Bhagavats. В пояснението към първа песен Шримад Бхагаватам, втора глава, 18 стих, в пояснението Шрила Прабхупада говори за това вида Бхагават. The book Bhagavat and the personality of Bhagavat. Книгата Бхагават и личността Бхагават. The personality of Bhagavat is the devotee who lives according to the principles explained in the Srimad Bhagavatam. Личността Бхагават е личност, която живее според инструкциите дадени в Шримад Бхагаватам. And therefore, Srila Prabhupada mentions there, one should learn the book Bhagavatam from the personality of Bhagavatam. И там Шрила Прабхупада обяснява, че човек трябва да изучава книгата Бхагаватам от личност Бхагаватам. Because he has brought the knowledge into practice and can explain how to do that. Защото той е предложил знанието на практика и може да го обясни на другите как да го направят те. King Raghunath is also here exhibiting or showing us what's the proper mentality to approach a spiritual master. Цар Рагунат също тук ни показва какво е правилното настроение, когато човек се обърне към духовен учител. Yeah. It's not like the demoniac mentality described in the 16th chapter of the Bhagavad Gita. Това не е като демоничния менталитет, който е описан в 16 глава на Бхагавад Гита. I'm the biggest enjoyer, I'm the controller of everything,
and I will get more and more wealth and I will kill my enemies. Там е описано, аз съм най-великия, най-големия наслаждаващ се. Аз ще натрупам много богатство и ще избия всичките си врагове. No, he's considering and submitting him humbly before the spiritual master. И той се обръща с голямо смирение и покорство към духовния учител. He knows I'm in trouble and here you have an advanced personality who can guide me on the path of spiritual salvation. Той отива и споделя, аз съм в трудно положение, ти си издигната личност, можеш да ме водиш как да напредна и да постигна духовно спасение. But most important here, King Rugana is recognizing Jat Bharat as a bona fide spiritual master. Най-важното обаче това е, че цар Хугана е способен да разпознае, че Джада Бхарата е авторитетен духовен учител. But because he knows what are the characteristics of a bona fide spiritual master. Защото той знае какви са характеристиките на авторитетния духовен учител. He knows the qualities of someone who is spiritually advanced. Той знае какви са качествата на личност, която е напреднала в духовния живот. So we don't accept a spiritual master based on sentimentality, that based on charisma, based on feeling good in his presence. No. Ние съдим за качествата на духовния учител, според неговите качества, не заради чувства, които имаме, заради това, че той е много такъв харизматичен и аз се чувствам добро в неговото присъствие. No, King Augana knows the qualities of advanced personalities. Не, цар Хугана той е знаел какви са качествата присъщи на напредналите личности. He says, you know the spiritual science very well. Му казва, че ти знаеш духовната наука много добре. That you give us spiritual knowledge. Дай ни духовно знание. You don't concoct anything. Той не се съчинява някакви неща. No, you are Saksadari. You are representing the teachings of Lord Kapila Dev. Ти не си такава личност, която си създава нови методи. Не, ти си същата личност, която дава същото знание, което дава Бог Капила. Therefore he asks that this question, what is the most secure shelter in this world? И заради това той го пита този въпрос, кой е най-подходящия послон в този свят? So one must know what's a bona fide spiritual master. Човек трябва да знае какво е това авторитетен духовен учител. If you go to the market and you are going to buy a diamond, ако отидеш на пазара и искаш да си купиш диамант, and you don't know what a diamond is, и ако изобщо не знаеш какво е това диамант, for sure they will cheat you. със сигурност те ще ти измамят. You must know very well what a diamond is and what different diamonds and the qualities and so on. Трябва наистина да разбереш там какво е диамант, различните качества диаманти и толкова много други неща. So one must know the qualities of a bona fide spiritual master before approaching a bona fide spiritual master. Трябва първо човек да знае какви са качествата на авторитетния духовен учител, преди да се обърне към него. So one must have a preliminary understanding of what matter is and what spirit is. И за тази цел той трябва да има основно познание какво е материя и какво е дух. One must know what are the qualities of one situated on the spiritual platform.
Трябва да знаем какви са качествата на личност, която е установена на духовна платформа. One must check whether the spiritual master is repeating what Krishna is saying. Saksadarit. Трябва да го проверя, да видя дали той повтаря точно това, което казва Кришна. Сакшадхарит. Saksadarit Vanasamastra Sastra. Kinto Prabhu Yapaya Tasya. So the spiritual master is as good as Krishna because he repeats the same words. He's representative. Духовният учител е добър толкова колкото Кришна, защото той повтаря думите, които Кришна дава и това той е приеман за негов представител. Therefore the spiritual master is accepted as Saksadarit, a direct manifestation of Krishna. Затова духовният учител е приеман за директно проявление на Кришна. That the spiritual master is like an ambassador of Krishna. Ambassador? Духовният учител е като посланник на Кришна. Even an ambassador represents a certain country. Има посланници, които представят определени страни. And then when he visits another country, he may receive gifts. Когато посети определената страна, той може да получи определени подаръци. But since he is representing the country, these gifts are for the country, are not for himself. Но докато той е представител на страната, подаръците, които те му дават, те отиват за страната, те не отиват за него. If he takes the gifts for himself, he gets in trouble. Ако той започва да взима нещата за него си, той тогава ще попадне в трудна ситуация. So the spiritual master repeats the words of Krishna. Krishna says, surrender unto me, and spiritual master says, surrender unto Krishna. Духовният учител повтаря думите на Кришна. Кришна казва, дай си на мен, и духовният учител казва, дай си на Кришна. Then he's referring to Lord Kapila-dev in the verse. Тук той е сравняван с Бог Капиладев в този стих. He describes Kapila-dev as an incarnation of God Описано е как Капиладев е инкарнация на Бога. and a plenary portion of the Lord representing knowledge, Sankhya. Също като пълна част от Бога, която представя науката Санхя. It's interesting, Частична инкарнация на Бога. there is a book, Lahu Bhagavatamrita, written by Rupa Goswami. Има такава книга, Лаго Бхагаватамрита, която е писана от Рупа Госвами. It's a little funny, or interesting, I would say. His elder brother is Sanatana Goswami. Много е така интересно, че негов по-голям брат бил Санатана Госвами. He has written the Brihad Bhagavatamrita. Той е написал Brihad Bhagavatamrita. Брихат Бхагаватамрита. Yeah. Bhagavat Amrita, nectar of the Supreme Person. Нектара на санскрит, превода е нектара на върховната личност. Brihad means big. Брихат означава голямо. So Rupa Goswami is the younger brother, and he wrote Lahu Bhagavatamrita, and Lahu means light, not big. И той е записал, сложил думата лаго, която означава светлина, а не голямо. We know Brihad Bhagavatamrita, Sanatana Goswami describes the story of Gop Kumar and of Narada Muni searching for the best devotee, most advanced devotee. Знаем книгата Брихат Бхагаватамрита, където Нарада Муни търси кой е най-издигнатият преданодаян в света.
So, but in Laghu Bhagavatamrita, Rupa Goswami, he makes a description of all forms of God, of all incarnations, all kinds of incarnations. Но в Лаго Бхагаватамрита си дава много голяма статистика на различните инкарнации на Бога. And he speaks about Saktya Vesa avatars. Там се говори за Шактия Веш аватари. And there are different categories, he explains, Различни видове категории, които са описани. that it's a deep science, and I mention a few things here that I heard from Romapad Maharaj on this book. Това е дълбока наука и аз спомена няколко неща, които съм послушал от Ромапати Махарадж във връзка с тази книга. Because I did not read the book, but Romapad Maharaj did. Аз не съм чел тази книга, но той е чел и той обясняваше. He said, Kapila Dev does not have a material body. Капила Дева не притежава материално тяло. And also Narada Muni had not a material body, but a spiritual body, although he appeared as the son of Brahma. И по същия начин и Нарада Муни, той също не притежавал материално тяло. Той притежавал духовно тяло, въпреки че си външно изглеждал като син на Брахма. So there are two kinds of categories of this Saktya-Vesa avatar. Има два вида категории от тези, които са Шактия Веш аватари. There are Saktya-Vesa avatars which are Vishnu Tattva. Имаме Шактия Веш аватари, които са Вишну Татва. It's a plenary portion of the Supreme Person with certain powers to execute the mission. Това е такава инкарнация на Върховната Божествена личност, която е упълномощена с много шакти да изпълни определена мисия. So the first incarnation of Krishna is Balaram, the first expansion. Първата експанзия на Кришна е Баларам. He is non-different from Krishna, is Vishnu Tattva. Знаем, че той не се различава от Кришна, той е Вишну Татва. But then from Balaram comes many kalas of portions of a plenary portion. Но Баларам след това идват много части от пълните части. And they have a certain mission, but they are still Vishnu Tattva. Те имат определени мисии, но въпреки това те са Вишну Татва. And then you have Saktya-Vesa avatars who are Jivas, and they are empowered with the power of Krishna, limited to the mission they have. И след това имаме обаче Шактия Веш аватари, които са живи същества, но те имат определена шакти или сила да изпълнят мисията, която им е дадена. They are like Parasara Muni, Като Парашара Муни, and there's Brahma. Brahma was Saktya-Vesa avatar, empowered to create. и Брахма е такава Шактия Веш аватара, която със силата да създава. But technically they have the power of the Supreme Lord. Но така технически казано, те притежават силата на Върховния Бог. So here it is described that King Ogana describes Kapila Dev as a plenary portion of knowledge. Тук се описва как цар Хогана описва Джад Барат като частична инкарнация на Върховния Бог.
I did not find in the scripture whether Kapila Dev is a jiva soul empowered with the power of the Supreme Lord for his mission, or that he's a Kala, a part of Vishnu who is empowered and is Vishnu Tattva. Аз не успях да намеря в свещените писания точна информация дали Капила Дева е джива, която е упълномощена от Върховния Божествена личност или Вишна Татва инкарнация. But practically the effect is the same. Но на практика резултатът е един и същ. Interesting in this verse, Yogeshwaram, that King Organa is calling Jat Bharat Yogeshwaram, which is the position of the Supreme Lord. Интересното е в стиха, тук е, че цар Рахогана назовава Джат Бхарат Йогешварам, което е господар на всички мистични сили и това е именно Върховния Бог. But he's saying you are Yogeshwara because you are empowered with the knowledge of Lord Kapila Dev. Той му казва, ти си Йогешварам, защото си упълномощен или упълномощен съзнанието, което дава Върховния Бог. Of course, Jat Bharat was not an ordinary person, for certain. Разбира се, със сигурност Джат Бхарат не бил обикновена личност. When he was brought for slaughter before the goddess Kali, когато го замъкнали да го убият пред богиня Кали, goddess Kali saw Jat Bharat as a pure devotee of her master, the Supreme Lord Krishna. Богиня Кали била способна да види, че Джат Бхарат е чист преданодарен на нейния господар Бог Вишну. And immediately she took action to protect him. И тя веднага предприема действия с цел да го защити. So in the world of Vaishnava is not an ordinary person. Един Вайшнава в този свят той не е обикновена личност. All those that come to Krishna consciousness and follow the process are not ordinary persons. All those who come to Krishna consciousness and follow the process of Krishna consciousness are not ordinary persons. Всички тези личности, които са дошли в Кришна съзнание и следват процеса на Кришна съзнание, не са обикновени личности. Because they have taken shelter of Krishna. Защото те са приели подслон от Кришна. Krishna who is the supreme shelter in this world. Кришна, който е върховният подслон в този свят. Hare Krishna. Any questions, comment? Yes. Thank you, Maharaj, for the class. I have a question regarding the spiritual master. We have like a Diksha Guru, and also we have like Shiksha Guru. And generally before the system was that the disciple living in Gurukul with his spiritual master. But nowadays, because of the preaching, the spiritual master is traveling for his disciples in other places, not only in one village. And my question is regarding the Shiksha Guru. How one has to accept, because in Chaitanya Charitamrita we have Krishna Das Kaviraj Goswami, he's accepting many as his spiritual masters. And isn't it that we in ISKCON we are more like minimizing the value of the Shiksha spiritual master? Въпросът ми е свързан с духовния учител. Ние знаем, че има два вида духовни учители, Дикша и Шикша Гуру. И такъв, който дава инструкции, посвещава духовен учител. И описва се в Чайтания Чаритамрита как и Кришна Das Kaviraj Goswami и други приемат много за негови духовни учители. И въпросът ми не е ли така, че в ИСКОН ние минимизираме
важността на Шикша духовния учител. Yes. Srila Prabhupada quotes this verse many times, Acharya mam vijaniyam, and so on. In this verse from the Uddhav Gita, Krishna is saying the Diksha or Shiksha Guru, the Acharya, whether Shiksha or Diksha are equally dear to me. Шрила Прабхупада много места цитираше стих от Бхагаватам, където се казва, че Кришна обяснява, че духовен ачаря или духовен учител, който практикува, без значение дали е шикша или дикша, те двамата са еднакво скъпи за мен. To minimize the position of the Shiksha Guru towards the Diksha Guru is straight Vaishnava apparat. Very serious offense. Да минимизира позицията на Шикша Гуру, считайки от гледна точка на своя Дикша Гуру, е много такова тежък Вайшнава апарат и много тежко оскърбление. But this is an offense many times made by the disciples. Но това е оскърбление много пъти извършвано от учениците. The disciples create a culture of groupism around their spiritual master with built in this offense. It's very dangerous. Това учениците понякога изграждат такава група, която се ограничава до техния духовен учител и което изгражда такава голяма предпоставка за подобни оскърбления. I've seen my spiritual master Bhakti Charumaharaj. He made never a distinction between his own disciples and disciples of other spiritual masters. He had the same affection, the same care he gave. There was no difference. Аз изпълням моят духовен учител Бхакти Чарумахарадж. Той към другите ученици на другите духовни учители се отнасяше по същия начин, както с своите ученици. Той им даваше грижа, имаше същите чувства към тях. This movement, even with all its faults, is the greatest blessing. Това движение, въпреки всички наши грешки, е най-голямото благословение. Because by Prabhupada's arrangement, we can have many Shiksha Gurus. Защото по благодарение на аранжмента на Шрила Прабхупада ние можем да имаме много Шикша Гурус. And in that way, the message is we should take advantage of everyone who is more advanced than us. И посланието е, че ние трябва да се възползваме от всеки един, който е по-напреднал от нас. That is a very important message. Това е много важно послание. That is hampering this apparat of thinking the Diksha and the Shiksha Guru are different. That is hampering the growth of our movement. Това разбиране и този менталитет да си мислим, че има голяма разлика между Шикша и Дикша Гуру, създава много наранява нашето движение. The Diksha Guru is usually the first spiritual master with whom one comes in contact, and he gives you some bandhagyan, knowledge of your relationship with Krishna. He explains who Krishna is, who you are, and what your relationship is. Духовният Дикша Гуру в повечето случаи е първата личност, която обяснява на ученика кой е той, какви са взаимоотношението му с Кришна. Той обяснява Самбандагян.
But in our case, mostly, we come in contact with Krishna consciousness through Prabhupada books, and Prabhupada explains it in his books. Но в повечето от нашите случаи ние това сме го разбрали от книгите на Шрила Прабхупада. Там първо сме влезли в контакт с книгите на Шрила Прабхупада и той ни го обяснил това. And usually the Diksha Guru does not take really that position. He's just Shakshadari, the representative of Prabhupada. И също духовният учител той приема такава позиция като представител на думите на Прабхупада. So everyone is all spiritual masters in our movement are representative of Srila Prabhupada. Всички духовни учители в нашето движение, те са като представители на Шрила Прабхупада. The mercy we get from the spiritual master, whether Shiksha or Diksha, comes from Prabhupada. He is the source of the mercy in this movement. Милостта, която ние получаваме от духовните учители, тя идва от Шрила Прабхупада. Той е този, който дарява милостта. If we see our spiritual master in a different light, that independent from Prabhupada, that's not going to work. Ако има такъв духовен учител, който си мисли, че независим от Шрила Прабхупада, тогава това няма да работи. So before taking initiation, we cultivate first a relationship with Prabhupada. И затова, преди да приемем посвещение, ние първо развиваме взаимоотношения с Шрила Прабхупада. And then our Diksha Guru explains the teachings of Prabhupada in a way that we can use it practically in our lives. И след това духовният учител, нашия Дикша Гуру, той обяснява същите неща, които ние сме ги чели в книгите на Шрила Прабхупада, как могат да бъдат приложени на практика в нашия живот. Our primary Shiksha Guru is Prabhupada. Нашия най-важен или първи Шикша Гуру, това е Прабхупада. And all the other gurus in ISKCON, they are just presenting Prabhupada's Shiksha, his instructions. И всички други Дикша Гуру в ИСКОН, те обясняват Прабхупада Шикша. Това е положението в ИСКОН. But they can guide all others. They can guide everyone in ISKCON who is less advanced on them. Те са способни да водят или да дават наставление на всички в ИСКОН, които не са толкова напреднат колкото тях. Of course, we have always a special relationship with the Diksha Guru. Разбира се, ние имаме, винаги това е така, че ние имаме специални взаимоотношения с нашия Дикша Гуру. But we should also learn from all the God brothers of the Guru. Но в същото време ние трябва да сме отворени да се учим от всички духовни братя на нашия Гуру. And Vaishnava etiquette says we should treat them on the same level as the spiritual master. И Вайшнава етикета обяснява, че ние трябва да се отнасяме с тях по същия начин, на същото ниво, както с нашия духовен учител. Something to be very careful with. Това е нещо, с което ние трябва да сме много внимателни. That I've seen it many times in this movement. It is something which we have to work on educating aspirant disciples to understand that point. Да, това е нещо много важно в нашето движение и много е важно ние да работим върху този момент и да обучаваме кандидатите и ученици във връзка с този момент. It is not that only my spiritual master can guide me back to Godhead. Не е така, че само моят духовен учител може да ме води как да се върна къща при Бога.
No, also the Shiksha gurus are guiding you back to God. Ние, Шикша Гуру също те ни водят вкъщи при Бога. That, yes. Anyway, still we must know the qualities of who is a Shiksha guru. Но дори тогава ние трябва да можем да различаваме качествата на кой е Шикша Гуру. Shiksha or Diksha must have the same qualities. Шикша и Дикша трябва да имат същото качество. Bhaktivinoda Thakur, his spiritual master was Bipin Goswami. Бхактивинод Такур е His Diksha guru was Bipin Goswami. Той е ученик на Бипин Госвами. Was a caste Goswami connected with Nityananda Prabhu. Касто Госвами, който е свързан с Нитянанда Прабhu. But he took mainly Shiksha from Charnadas Babaji. Но основната шикша той получава от Джаганадас Бабаджи. That, yes. And also, Karkashodas Babaji took Shiksha, not Diksha, Shiksha from Bhaktivinoda Thakur. И по същия начин Горакшордас Бабаджи той приема шикша, а не дикша от Бхактивинод Такур. So our line disciplic succession is not a disciplic succession of Diksha gurus. It's mainly based on Shiksha. Това, което ученическата последователност, на която на алтара, основно е основана на шикша, а не на дикша. It means the Shiksha guru connects you also with the Guru Parampara. Което означава, че шикша гуру също ти свързва с Гуру Парампара. Yeah. Anyway, this is a very sensitive point in our movement, which has to be worked on. Това е много такъв чувствителен момент в нашето движение, в което трябва да работим. A lot of work to do on that. Доста работа има да се свърши. Hare Krishna. Thank you very much. Shantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.